Ако господин Делчев позволи, тогава ще се изкажа, иначе няма как. Уважаеми колеги народни представители, предложението ми по този параграф е точки 2 и 3 да отпаднат. Благодаря на всички народни представители от Комисията, които подкрепиха това мое предложение. Аз също моля точка 4 да се гласува и да остане. Точка 4 е важна, колеги. По точка 4 ще се охраняват магистратите. Всички магистрати от бюрото. Тук не се касае за главния прокурор. Всъщност предложението ми да отпадна точка 2 и 3 решава целият проблем, за който говори господин Славов. За функциите и онези правомощия, по които може да има евентуален конституционен проблем. Решава въпроса изцяло за това, за което говори и господин Делчев, преди да ми забрани да се изказвам. Тоест, това, което предизвика тези протести, аз съм намерил вариант, намерил съм решение да урежа тези правомощия. И защо, когато урязвам тези правомощия, когато внасям предложение срещу главния прокурор, не излизате да казвате, че защитавам главния прокурор? Ние не защитаваме главния прокурор. Защитаваме законността, реда в държавата. Де-факто с моите предложения, които всички сте подкрепили, аз съм урязал 90% от правомощията на това бюро. Това бюро се превръща изцяло в с охранителни функции. Нищо повече. Затова в този вид бюрото можеше да остане и при главния прокурор, и при министъра на правосъдието, и при министъра на земеделието. Въпросът е друг, колеги, за тия министри. Днеска тези ОПГ-та си имат депутати, адвокати. Представете си, че утре ще имат министър. Не дай Боже. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря ви за реплики.